На среща с превозвачите на горива и собствениците на бензиностанции Симеонов изрази от свое име и от името на НФСБ загрижеността си от последствията на лобистския закон на Ревизоро, тъй като НФСБ е партия, която... Винаги е заставал на страната на малкия и на средния бизнес, така че няма как да откажа вашето искане за среща по повод на не особено благоприятните развития по отношение на закона за горивата, с който искат да ви унищожат. Знам, че дълг на българската държава е да пази дребния бизнес, а не да го унищожава. От своя страна засените от закона не скриха възмущението си от лобистските поправки, подкрепени в комисия от ГЕРБ и БСП. Този закон ни унищожава. Ние сме ни редовни данъкоплатци на Република България. Бяхме обвинени в национални ефири, че сме мафия, че сме контрабандисти, че управляваме товарните си автомобили без шофьорски книжки, без застраховки. Този законопроект е една гавра с предприемаческия дух на България, на хората, които се опитват горе-долу нещо да направят в тази страна. И най-голямата трагедия в случая е, че не бяхме въобще чути, ние сме потърпевши от този закон и искаме по някакъв начин да се съгласува с нас, защото ние сме хората, които ще работим по този закон. Държавата няма да спечели това, което застават вносителите, че работят за бюджета. Ако в този закон те вкарат една стотинка в бюджета, аз съм готов да си заложа главата. Благодарим на вице-премиера Валери Симеонов и на партията, която представлява, за вниманието, с което удостоява малкия и средния търговец. До последно вярвам, че господин премиера е бил подведен от екипа, който е съставил този закон. Подведен по най-долния начин. Аз искам да помоля тези наши депутати, които сме гласували за тях и които ни представляват в парламента, просто да си спомнят клетвата, която са дали. А тя гласи: да спазвам конституцията, законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Нека да се ръководят от интересите на народа, а не от интересите на лобитата и на другите, които искат да ни смачкат нас, българските малки фирми. Валери Симеонов ще използва всички законови и европейски практики и директиви за спирането на лобистския закон, унищожаващ малки и среден бизнес у нас. Казвал съм го и преди, сега пак ще го повторя. Аз съм тук в качеството си и на вице-премьер, както и на представител на ръководството на Националния фронт за спасение на България, но няма да говорим сега за политика, ще говорим само за икономика. А именно, че в случая един цял бранш се правят опити да бъде премахнат, унищожен, ликвидиран, за да се даде служебна победа на няколко големи фирми. Нещо, което е непознато за демократична Европа, непознато за демократичния свят, където държавата има основен ангажимент точно да подпомага дребните търговци, дребните производители, дребните дистрибутори в случая, както е. Защото те са гръбнака на абсолютно всяка икономика. И всякакви опити тези хора да се представят като едва ли не разбойниците, измамниците, тези, които въртят сивия сектор и създават контрабанда и какво ли още не, всичко това са само, бих казал, едни нескопосани аргументи, за да се скрие истинския лобистки смисъл на този закон, който предстои да се гледа тази седмица. Срещата, която проведахме по настояване на Асоциацията на търговците и дистрибуторите на горива, аз повтарям, няма как да не се намеся в цялата тази бъркотия, да не кажа патаклама, защото не мога по друг начин да определя внасянето на закон без сериозни аргументи. Така че моята позиция е категорична, ясна е, определена е, такава е позицията и на партията, която представлявам. И аз до последно ще защитавам интересите на всички такива групи, производители, търговци, бизнесмени, като хората около мене. И ако някой си мисли, че аз се опитвам да вадя политически дивиденти, няма такова нещо. Няма такова нещо, но от друга страна е ясно, че аз тази пресконференция не мога да я направя в Министерския съвет, по разбираеми причини. Но искам да ви припомня, че по същия начин Валери Симеонов и Националния фронт за спасение на България застанаха зад производителите на българската домашна ракия и успяхме да върнем стария режим за обектите, за малките обекти за дестилация. По същия начин, съвсем наскоро, преди няма и месец, застанах и зад доставчиците и
изпълнителите на схемата училищен плод и училищно мляко и успяхме да променим наредбата, доколкото си спомните, така че да бъде достатъчно либерална от една страна, но и достатъчно справедлива спрямо производителите и търговците. И по същия начин аз заставам категорично зад тези хора. Не на последно място и просто защото такъв си ми е моя генезис на български произход. Аз идвам тук точно от древния, от средния бизнес. Така че чувствам за своя и морално задължение да застана за тях.